тези хидрошокови патрони? Ми, този патрон е с куг връх и когато прониква в тялото, се деформира, става във формата на гъба. Намалява своята скорост и нанася много по-големи поражения. Това е в общините, има и тези патрони във всеки един оръжен магазин. Тоест лесно достъпни са. Всеки може да си ги купи на практика, нали, грубо казано. Да. Това не е някаква строго секретна, така, как да кажа, строго секретен патрон, който да е направен в лаборатория и да се е появил. Има го от много години на пазара, но това е особеното при него, че когато влезе в тялото, се сплесква във формата на гъба и намалява своята скорост и нанася много сериозни поражения. Как си обяснявате избора точно на тези хидрошокови патрони? Какъв е подходът тук? Веднага се каза професионално изпълнение на покушението. Това е истински професионалист с всички детайли, които, пак казвам, не са много, но станаха ясни публично. Вижте сега, щом има фатален край, значи този, който е започнал екзекуцията, си е свършил работата. Това е дали е бил голям професионалист или е бил лик, крайният резултат е убийство. А от какво разстояние, как го е направил, това вече трябва да го изнесат органите, компетентните, които са на терен и които имат много повече информация от нас. Как ви изглежда като цялата картина, която беше описана и от медиите, и в части от разследващите, за мястото, което е избрано, на места няма обхват, за разсъждаването, как е избягал извършителя, има съмнение за това, че е избягал с колело? Ми вижте сега, трябва да се проведат всички версии. Предполагам, че местото, което е избрано, е доста време обследвано. Навиците на господин Петров са били доста следени и в удобния момент, в който се е появила първата възможност, се е стигнало до фаталния край. Имало е доста следене на неговите навици, за да може да се намери пробойна в неговото ежедневие с най-малък риск за лицето, което стреля, за да може по най-бързи начин след това да се оттегли. Това щях да ви попитам, колко дълго се проучва една мишена, в случая човек, лице, за да се предприемат действия по неговото покушение. И в този случай, когато говорим за едно продължително така обследване на начина на живот на един човек, там охраната няма ли възможност да получи някакви индикации? Не ме разбирайте погрешно, не съм професионалист, разсъждавам с вас и черпя от вашата експертиза. Да. Какво има предвид една охрана, когато допуска, че лицето, което охранява, е под риск? Вижте сега, за да се стигне до този край, явно е действията на лицето, което е стреляло, са били много професионални. Следено е от различни посоки, в различни часови пояси, не само там на терен, а въобще през цялото време. Явно е била и по-голяма група за следене. Не е само един човек. Това не може да бъде извършено от един човек, според мене. И когато намерят слабо место в системата, по най-бързия начин веднага се реагира. Това са професионалисти, хора, които не остават и за миг възможността, за да се възползват от нея. А охраната, тя може да е най-грамотната, най-силно-тактическата, най-добре оборудваната, но пак ви казвам, решението на лицето, когато не иска да се възползва от охраната за определен период от време, точно това се е случило. Когато охраната не е била на место, по някакъв начин да реагира или поне да предотврати този фаталик. Добре, и чисто експертно ми кажете на финала на нашия разговор с вас, трябва ли според вас под внимание да се поставят и членовете на охраната на Алексей Петров? Да се проверят? Да не би да има някакъв теч на информация отвътре? Ми вижте сега, предполагам, че хората, които разследват, те си взимат под внимание тези
тези неща и ще си направят нужното разследване. Аз не мога да дам квалификация на никой, не съм бил свидетел. Не, по-скоро експертно ви питам. Затова казах експертно, скоро, като прочит на ситуацията. Винаги се проверяват най-близкият кръг. Това ви питам. Да, винаги се проверява най-близкият кръг. Дали са роднини, близки, приятели, партньори, охрана, чистачки. Всичко това се проверява. Това е първото нещо, което трябва да се направи. Благодаря ви, генерал Коджейков, за това, че се включихте в нашия ефир. Успешна седмица да имате. Адвокат Рангелов, с вас да приключим разговора. Ако трябва да обобщим цялата информация, която има до момента, какво очаквате от тук нататък? Споделихте, че прогнозата ви е по-скоро песимистична, че ще се намери поръчителя. Какъв знак обаче ни дава този показен разстрел? 23-та година? Това нещо е възможно да се случи и 23-та и 50-та година. Винаги може да се случи. Показният разстрел на лице... Мисълта ми е тук. Лице, не говорим за гангстерски войни, не говорим за мутренски времена или... Аз оставам на своята позиция, че мутренските времена никога не са си отивали от България. Може би леко последните години са се преместили към политически аспект, но така или иначе ние сме такава държава. Добре, на финала сме на нашия разговор и с вас. Една тема, която следим от вече близо месец, може би ще стане. Новата съдебно-медицинска експертиза на Дебора от Стара Загора, 18-годишното момиче, което беше нарязано с макетно нож, че обръснато с сериозни психически травми. Извършителят е в ареста, задържан е и започна сериозна дискусия, тъй като въпросният извършител, заподозрян, хайде така да кажа, защото няма все още присъда, не беше в ареста, докато не избухна медийно тази информация. Съдебно-медицинската експертиза на Дебора вече е средна телесна повреда, а не лека телесна повреда. За тази дискусия говоря. Запознат сте много добре. Какво ще промени това процес? Как ще промени това процес? Всъщност телесните повреди към момента са най-малко две. Това е някои от нараняванията с макетното ножче. И сега не знам по какви критерии точно съдебните медици са приели, че и черепно-мозъчната травма представлява разстройство на здравето, временно опасно за живота. Как точно е установено безсъзнателното състояние, можем само да гадаем, защото то е необходимо да е на лице, за да приемем, че имаме средна телесна повреда. Освен това, лицето има и едно обвинение за закана за убийство. Що се отнася до така оповестеното намерение на експертизата след 6 месеца отново да прегледа и да оцени повредите върху това, те не касаят психическото състояние, според мен касаят изводите за обезобразяване. Дали е физическото възстановяване. Физическото възстановяване, защото е необходимо известно време да мине, да се установи крайна сметка, имаме ли обезобразяване или всички, или почти всички наранявания ще зараснат по такъв начин, че няма да могат да бъдат оценявани като обезобразяване. Това са няколко средни телесни повреди, за всяка от които е предвидено наказание лишаване от свобода до 6 години. Такова е наказанието, което се предвижда и за заканата за убийство. В такива случаи съдът определя по-отделно наказание за всяко едно от тези престъпления и след това налага най-тежкото от тях. Не ги събира. В случая най-тежкото е? Това, което определи съда. Той може да определи. Според тези всички състави, които... Ако определи за заканата за убийство, да речеме, 2 години, за едната телесна повреда 3 години, за другата 4 години, за другата 2 години, в крайна сметка, ще наложи наказание 4 години. Това означава, да. Но не смеете да кажете конкретни години, тъй като съда ще го постанови това нещо. Делото още не е толкова ясно, както така публично изглежда. Има много спорни моменти, по които вече колегите съответно от двете страни полагат усилия за подобряване положението на своя клиент в такъв процес. Благодаря ви, адвокат Рангелов, че бяхте тук при нас. Уважаеми зрители, новините сега, водещите теми от днешния ден. Гледаме и слушаме.